Защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века, и да издигнем нашата канара, защото милостта му трае до века. Нека издигнем всички святи ръце, защото милостта му трае до века, и да запеем ние от сърце, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Стигам с почит мощния си цар, защото милостта му трае до века, и с радост аз принасям своя дар, защото милостта му трае до века. Благославям не с моя Бог, защото милостта му трае до века. Исус, прости ми с радост и любов, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века, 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 защото милостта му трае до века. Аз живея според стиха в Исус нами, който казва: аз и моят дом служим на Господа. И се гордея с това. Господи, благославя, приятели. Обичам ви. Велик и могъщ е моя Бог, велик и могъщ е моя цар. Издигам моя цар и радостно запявам с дух и истина. Покланям се сега и давам му хвала, и вечно аз ще пея слава, алелуя. На него аз се покланям, на него аз ще давам слава. Сърцето ми е радостно днес, че в него живее само Исус Христос. Велик и могъщ е моя Бог, него хваля.
пея със силен глас. Велики могъщ моя Бог, Него хваля аз. Велики могъщ моя цар, пея със силен глас. Издигам моя цар и радостно запявам с дух и истина. Покланям се сега и давам му хвала, и вечно аз ще пея слава, алелуя. На Него аз ще пея хвала от цялото сърце. На Него аз ще давам хвалата си, на Него аз давам моята жертва. Велики могъщ моя Бог, Него хваля аз. Велики могъщ моя цар, пея със силен глас. Велики могъщ моя Бог, Него хваля аз. Велики могъщ моя цар, пея със силен глас. Велики могъщ моя Бог. Не събудих се, защото каза ми стани. Събудих се, защото каза ми стани. Не съм здрав, защото ти така благоволи. Затова ще те стигам аз и ще хваля само теб. Ти си Бог на всички богове. Ще разказвам аз на всички как ти ме спаси. На смъртта си казал, стой настрани. Как да не ти пея, как да не те хваля, Исусе от Назарет. Извор на живот си, извор на любов си. Ти си Господ Бог, ти си онзи, който си. Тебе аз издигам, на Тебе се покланям. Исусе от Назарет. Вечно ще ти пея, вечно ще те хваля. Ти си Господ Бог, ти си онзи, който си. И ще хваля само теб. Ти си Бог на всички богове. Ще разказвам аз на всички.
Mini малко напред. Мини малко да те снимам. Качи се горе, качи се горе. Имаш свой начин да достигнеш в небето, но пътя е само един. И може би имаш свой начин да достигнеш в небето, но пътя е само един. За Христос е спасител, за теб и Той умря.
ще би заради тебе да паси твоя воля. Отеца, възнесъл до Бога, далече от зло. Сайончак, отеца, възнесъл и весели, близо до Бога. Сиоме, кедебле, скири сила, чумина, ете бире, ете ба, чумина, ете баса. Molina, ti susre, così ne besarà. Chumina, te dire, chumina, te basta. Molina, ti susre, così ne besarà.
много оставиш сам и не знаеш така ме. Ти знай, не си сам. Дори когато останеш сам и не знаеш така ме. Ти знай, Алекси, приятел, не си сам. Ти не си сам. Ти не си сам. Някой се бои за теб, за мен сега. Ти не си сам. Ти не си сам. Някой се бои за теб, за мен сега. Ти знай, за да се въгледа в сърцето ти ще настъпи за теб, за мене твой. Ти не си сам, ти не си сам. Някой се моли за теб, за мен сега. Аз не съм сам.
hvala i сега пея хвала, приближи се при мене ела. И сега пея хвала, приближи се при мене ела. И сега пея хвала, приближи се при мене ела. Марвалодат сиван, плаче верено, веле се арагно, вечно живото. Марвалодат сиван, плаче верено, веле се арагно, вечно живото. Марвалодат сиван, плаче верено, веле се арагно, вечно живото.
свобода. Ой, винаги ще бъде с всички нас. Той е цяла цари Господа. Той винаги ще бъде с всички нас. Скоро ще се върне и няма да остави, и няма да застави своите дела. Скоро ще се върне, няма да забрави, няма да остави своите. Както продължаваме. Всичко върви по сценарий, приятели. Само, че изгубихме листа, да знаете. А ако някой намери сценария, моля да се обади. Здравейте, скъпи приятели! Сценарий няма. За мен е радост да ви видя тук. На това място. Благодаря, че ме уважихте и дойдохте. Стой мирен, че ще фърна вънка вече. Благодаря ви, че дойдохте и тъчно имам повод да ви покана на 100 годишния юбилей. Да бъдем отново заедно. Благодаря за това, че имам приятели като вас. Знаете през какво преминавам. Но когато преминавам и имам приятели до себе си, съм много по-силен. И ще го преминем заедно. Ще се радвам утре да се тук на това място. Ще има църква в 2 часа. И пастор ме помоли утре да послужа. И последното ми служение беше тук на януари месец. И сега се пристраших утре отново да бъда на това място свято. И да споделя с вас това, което Бог ми е вложил в сърцето. И вярвам, че ще прекараме добро време. Отново ви каня утре тук на 2 часа на служение. И ще бъде благодатно време за всеки един от нас. Благодаря на Бога, че има служители тук сред нас. И ще покана само пастор Данчо, тъй като пастор Билял е тук, брат ми Чопи е тук. Брат ми Данчо, така една кратка молитва за мен и за всички. Да може след 50 години отново да празнуваме заедно тук на това място. Един ден да бъдем на сватбата на Агнята. Всички заедно. Да не бъдем от онези, които ще ни поканят, но да отказваме волове, крави, телета, а просто да бъдем добре дошли. Можете трапеза. Пастор, заповядай. Пастор, да благославя. Слава на Господа! Благодарим на Господа за юбиляра. Юбилея празнуват евреите и точно в този ден, когато човек е длъжник на някого, на 50-та година бива освободен от всичко. За да има равенство между братя. И ние искаме да ти пожелаем да бъдеш свободен. Свободен от болести, свободен от всеки товар и Бог да ти даде свобода, с която да го хвалиш и свободата в Господа да бъде твоята сила. Искам да помоля на всички брати и сестри, които обичаме и уважаваме юбиляра, да протегнем ръце към него и да го благословим в мощното име на Господ Исус Христос. Може да се изправите.
Протягаме ръце и ги благославяме в мощното име на Исус. Ако може всички заедно да повтаряме. Господи Исусе, благославяме дякон Ники и неговото прекрасно семейство. Благославяме ги в мощното име на Исус. Да бъдат като дървета, посадени при потоци води, да дават плод на времето си и чието здраве никога да не повехне. Във всичко, що върши, да благоуспява в името на Исус Христос. И църквата мощно казва Амин. Благославяме те, Ники, и ти казваме, че много ти обичаме и благодарим на Бога, че можеш да служи в християнски център Дуйсбург рамо до рамо. Бъди благословен с твоето прекрасно семейство. Амин. Твоята прекрасна съпруга ще поздрави ли юбиляра? Бог да го благослови с всички небесни благословения. И най-вече с много, много, много здраве. Благославям те, Николай, и благодаря на Господа. Може да го прегърнеш и да го целунеш. Алелуя! Ники, дай ми още 2 минути време. Аз искам да поканя децата на юбиляра да покажат почитта и уважението. Защото Библията казва децата да почитат родителите си и това е 5-та заповед с обещание. За да ти бъде добре, трябва да обичаш майка си и баща си. Заповядайте и искам от цялото сърце да поздравите вашия баща, да го благословите. И ако може новото момче, Зета, бъдещият син, да заповяда тук подкрепа, защото това е от чреслата. Ники, няма по-голяма любов, няма по-голямо благословение да видиш чада от чадата си. Както Нермин те благослови с прекрасни внуци, така чакаме и от Дани, така имаш обещание от Никол. Господ Бог да ги благослови. Цялата прекрасна с фамилия. Така че, Алберт, от тебе. От мен честит рожден ден. Аз мога да благословя с един стих от Библията и това е Филипяни 4.1. Стой твърдо в Господа. Амин. Пожелавам ти също така да бъдеш покорен на Божият глас. Пътя да извървиш, вярата да опазиш и един ден, след много години, да чуеш думите от Господ Исус Христос. Добри и верни слуго, над малкото си бил верен, над многото ще поставя. Влез в радостта на Господаря си. Бъди благословен. Наистина сърцето ми се радва за това, че днес посрещаш 50 години от живота ти. Вярвам, че Бог те благослови с още 50 на това земя. Защото твоята мисия още не е приключила. Много хора още трябва да се покаят заради теб и живота ти заедно с мама. Мога само да ти благодаря, баба. Защото преди да бъдеш мой баща, ти беше мой приятел. Благодаря ти, че винаги си ме изслушвал, че си имал това търпение и че имаш тази мъдрост да ме наставляваш в правилния път. Бог да те благослови заедно с мама, да ви държи заедно ръка за ръка и да благоуспявате във всичко, до което се докоснете. Да видите чада от чадата си. Бог да ви благослови. Наистина ти благодаря, Бог. Давай, Ани. Вот ти на сърце. Много обичам. Айде, Никол. И аз пожелавам здраве. Здраве това няма. Бог да удържи още дните на земята и да ни радваш и
ни да те радваме и внуци правно да те речем. Много те. Може ли го да кажеш? Найна. След ми е много срамежлив. Бог да благослови да ти живи здрав. Рожден ден, тати, Бог да те благослови. Искам да ви кажа, че аз не съм главният виновник за да сте тук на това място, а главният виновник е той. Който те създаде. Който ми създаде, който ми помогна, когато преминах успешно операцията май месец, който със всеки един изминал ден ме затвърждава и показва своята милост и благост към мен и моя дом. Аз живея според стиха в Исус Нами, който казва: аз и моя дом служим на Господа. И се гордея с това. Господа и благославя, приятели. Обичам ви. Наистина ви обичам. С цялото си сърце. Застанете за една хубава снимка. Застанете за една хубава снимка. Къде е Матей? Матей. Ай, век пошуруванта. Кати ке го кам шуру. Без него снимката няма да е същата. Трябва да се разбере той. Толкова време чакаше момченце. Айде на дядо. Матей. Дикате, мете спират романес. Чакайте само. Не знае Романес Видински. Матей. Ето. Много ви благодаря за вниманието. Добър апетит. Даваме думата на Алекси Георгиев. Бог да благослови прекрасният юбиляр и цялото му семейство. И нека душата му винаги да хвали и да благославя Господа. Ей, разце Исус! Ей, Благословяй, душе моя, благословяй Господа и всичко, що е вътре в мен, нека хвали Исуса. Благословяй, душе моя, благословяй Господа и всичко, що е вътре в мен, нека прослави Господа. Халелуя! Поздрав е специално за Дякон Ники и за цялото му прекрасно семейство.
Благославяй Господа и не забравяй нито едно от неговите добри дела. Благославяй, душе моя, благославяй Господа и не забравяй нито едно от неговите добри дела. Той, който ти прощава всичките ти грехове, той, който изцелява всичките ти болести, той, който ти прощава всичките ти грехове, той, който изцелява всичките ти болести. Благославяй, душе моя, благославяй Господа и нека всичко, що е в мене, да прослави Исуса. Благославяй, душе моя, благославяй Господа и не забравяй нито едно от неговите добри дела. Той, който ти прощава всичките ти грехове, той, който изцелява всичките ти болести, той, който ти прощава всичките ти грехове, той, който изцелява всичките ти болести. Всичко, що диша, нека да хвали името свято Господне. Всичко, що диша, нека да хвали името свято Господне. Не на нас, Господи, а на своето име дай слава. Не на нас, Господи, а на своето име дай слава. Алелуя! И продължаваме за най-готиния юбиляр и за неговата съпруга, за цялото му прекрасно семейство, за всички брати и сестри, които ги положихте и сте днес тук да направите празника им още по-хубав. Всичко, що диша, нека да хвали името свято Господи. Всичко, що диша,
tiša nekada hvali ime to svijato Gospode. Ne na nas Gospodi, a na svoje to ime daj slava. Na svoje to ime daj slava. Създателю на световете, Боже наш, на боговете, Създател си на душата ми, Тебе хваля аз, Те ми стигам. Николай, ти бъди благословен. С празничен ден, с празничен ден, Николай, ти бъди благословен. Младеники, чумкай го. И гледай тук. С лицето си желай да ти покаже милост и небесе, честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден
Най-вече колко километри да отчете. Да ме връща всеки ден. Не може 10 километри. Това от баба е Анче, от майка ми, подарък за него. Давид, това от баба Анче, майка ми. Чакай да застана на място, където няма да веча. И така, една златна гривна от къщата на Николай. Бат Самчо, ако е тук наблизо да ни спре ефекта. Така, отново да кажем, че от тъщата на юбиляра има една златна гривна. Николай, със здраве да си я носиш, много е красива. От дъщеря ми е един телефон, това е един часовник. Така, от коя дъщеря имаш три? Голямата. Добре. От Нели и Алберто. Да. Те подариха много хубав часовник телефон. Със здраве да си го носиш и да получаваш само добри новини. Да гледаш времето и подготовката за проповеди и така нататък. Искам да благодаря специално на... Сали, малко микрофон и ефекти да спираш. Специално на баба Анче искам да благодаря. Вярвам, че ще го чуе и ще го види. Господа благослови нея и целият ти дом. Да благослови баба Анче, дядо Минка, Чурито, братята ми. Бог да благославя семействата ни. Искам да кажа, че специално баба Анче е голяма подкрепа за мен и за моя дом. И дядо Милко. Винаги ме е подкрепяла. Както и да правя, баба Анче беше винаги до мен и е винаги до мен и ме подкрепя. И винаги ми дава кораж и казва напред, аз съм с теб. Бог няма да остави. Знаете ли, искам да насърча всеки един от вас. Понякога не е нужно да дадете на някой пари да го подкрепите. Понякога човекът от среща иска само да чуе аз съм с теб. Ако имаш нужда, аз ще подкрепя. Хората не се нуждаят от пари, а се нуждаят от добри думи. На правилното време, на правилното място. И благодаря на Господ, че преди толкова много години Бог ме запозна с жена ми и с нейното семейство. И аз станах част от това семейство. Сега искам ние да бъдем подкрепа на нашите деца. Искам да бъдем подкрепа на нашите зетови, както бабата подкрепява мен. И до сега сме успявали и вярвам, че напред ще успяваме и повече. Важното е един ден да бъдат доволни, както аз съм доволен от бабата и от дядото. Бог да я благослови и Бог да благослови баба Анче и дядо Милко. Да са живи и здрави
и да са винаги до нас да ни подкрепят. Много е важно да ти каже, давай, аз съм с теб. Може да няма финанси, но да каже, аз съм с теб. Това е много важно. Господи, благослови. Един от тях ще го избира за зет. Един от тях ще го избира за зет. Пещите са готини хора. Да. Така ли е? Никой не казва. Никой не казва, че пещите са мълчат нещо, бе. Всичко мълчи. Това означава, че има някъде лека скрита... Няма да кажа. Няма. Щом за пещера, тук се съзнае. Бог да благослови от работа и да благослови детето ви и да дойде с най-добрата съдба при вас. Слава на Господа. Застана пред кадъра, ще мина. Искате да кажете Мерси. нещо? Ще затвориш цялата. Айде, аз няма да мръдна тук, ще си правя. Бог да благослови и да досияе с целта си, да умножи според своята воля. И всичко, което вършиш, да благословяваш от Господа. Здравето ти, както Господ даваш да твоя, духовете ни доколо да процъфтява вечно. Бог да те благослови, както цялото ти прекрасно семейство. Обичам те, Дядо. Тацани, чува ли се добре при теб? При теб се чува добре, нали? Брате, остави микрофона, нека всеки да каже. Да. Не да си отиваш. Разбира се. Следващите ние сме тук да вземем вашите благословения, които Бог е вложил в сърцата ви, да благословите юбиляра и цялото му семейство. Кого да извикаме шовки? Якон Чопи, ти си заповядай. Добре да се прочита по-добре. Написал съм нещо на дякон Ники. Честит рожден ден, брат! Да си жив и здрав и много благословен. Покорен на Святия Дух и винаги и само от Святия Дух. Нека там, където отиваш, да завладяваш територия за Бог. И това, което излиза от устата ти, да излиза с сила, с помазание и да оживва хората в сърцата. Амин! Бог да те благослови, да те употреби за Негова слава и наистина да бъдеш това, което Бог иска от теб. Ти и твоя дом да служите на Бог с цялото си сърце, с цялата си душа. И във всяко нещо, което правите, наистина хората да виждат Исус Христос в вашето живот. Бог да ви благослови. Така, благодарим на дякон Чопи и неговата съпруга. Бог да ви благослови. Имате ли някакво желание оркестъра днес на ваше разположение? После добре? По-бързо. За посрещане на гости малко по-така. Пастор на Християнски център Дуисбург, пастор Данчо и пастор Петка. Заповядайте, бъдете живи и здрави. Ела от неговата страна ще бъде там. Като ти. Мерси.
Исус. Обичаме те. Бог да бъде с тебе. Да бъдеш винаги подкрепа за децата си, за внуците си и дай Боже за правнуците си. Господа да благослави. Бъди благословен, пастор, да видим следващото. Сега минава шурето на юбиляра, брат в Господа и съработник в нивата Господна, семейство Марчеви. Бог да те потреби още 120 години на земята и вече в небесата. Славяме те с Псалом 91, защото този псалом е нашето всеоръжие, който ни е дал нашия Отец. Обичаме ви и радваме се, че сме днес част от вашата радост. Бъдете благословени. Амин. Аз ти пожелавам, приятелки, този юбилей, който го имаш, както каза пастора, в този ден, в юбилей има освобождение и всичко се разплаща. А Христос е платил вече цената за нас. Амин! Така че следствие на което Той плати цената, вече може да се радваме в благодатта на неща. Това е за нас. И ти пожелавам, както е писано за Есей, Есеевият пън, от когото се роди Давид и после и нашия Господ Исус Христос, така и ти, като пън за своя дом, за твоето семейство, да бъдеш основата и вярата, така че Аврамово потомство да има от тебе. Бог да те благослови. Снимка, снимка! Добър вечер. Брат Медвини, неговата съпруга, приятелско семейство. Искам да кажа нещо на Николай, на семейството ми. Беше само, малко намерих. Ники, от Исус Мафиев, 1 глава 9 стих. Ето заповядвам ти, казва Господ. Господ казва заповядвам ти. Бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Твой Господ Бог направи всичко на тебе, за тебе на кръста. Той те изцели, Той те спаси, Той те благослови. Амин. Бог да благослови теб и цялото ти семейство, и децата ти, и приятелите ти, близките ти, роднините, прага да изсвети всички. Да са много време и още до вас така. Амин. И така, скъпи приятели, който иска да си даде подаръка и дарението, сега е момента, както има една такава реклама, сега е момента да си дадеш дарението. Аз не го казах, но вие сте умни хора и бързо се досетихте. Брат Васко, и така, уважаеми приятели, скъпи брати и сестри, мултифункционалната личност на Християнски център Дуйсбург
касиер, хвалител, озвучител, заместник и всичко, за което те се сещате, домакин. Абе, казано по-нашенски, по-английски, шел в едно. Субтитри има ли нужда? 100 в едно, Вацали и Какаруми. Бъдете благословени, приятели. Аз малко се срамувам, но така, ще го преодолея това нещо. Абе, аз не знаех, че е на 50 години. Той е старя. Той излезе, че сме набори, а се исках да ми вика батко. Приятели, аз познавам Николай от младежките му години. Ей, чак жена се прекърнах. Познавам го още когато беше юноша. Ние се събирахме всички и сега ще ви кажа нещо, което не съм споделял. Ние се събирахме всички и отивахме в Кадиево да проповядваме. Обаче него сега го нямаше. И ние винаги го намирахме на стадиона, той играе матч. 5 часа почва службата, той идва 5:30, целият изпотен, имаше тогава дълги коси. Веднага, Господи, това да не е блудният син. Обаче, Николай се осъзна и се махна в църквата и остана в дома на баща си. За което аз много се радвам. Знаете ли на кой ми прилича Николай? Някой сеща ли се за логото на Nokia? Логото на Nokia. Не. Логото на Nokia е една голяма ръка, която отгоре е подадена, и една малка, която отдолу се държи. Николай за мен е като логото на Nokia, една голяма ръка, която винаги подава. Винаги е готов да подаде ръка на приятел, на брат и на всеки, който има нужда. Когато аз бях в... Да, Ники, Nokia, Николай, Николина, Никол. Брат, ще се прекръстя и аз в... Но, аз изгубих мисълта. Исках да го почеткам, обаче вие развалихте всичко. Затова, че ще върна микрофона и се кажа само, че го обичам. Сега, това, което тя ще каже, аз я научих. А тя не иска да казва нищо. Не си ми научила нищо. Само Господ може да ме научи. Чрез тебе, Исус. Ники, пожелавам ти още 2 пъти по толкова да служим заедно на Божията нива. И бъди винаги така силен. Бъди винаги така опора на семейството си. И не губи кораж, защото знаеш, че нашата опора е в Бога. Той е нашето прибежище, Той е нашата канара. На Него се уповаваме. Така че благославяме те в името на Исус. Обичаме те от все сърце. Обичаме те. Бъдете благословени на семейство. Алекси, вземи, че няма да го дадат. Аде, честно. Ти го дай на мене, па аз ще го намеря място. Пак ще ме прегършиш. Бъдете благословени, приятели. Доsti kerdama, dosti kerdama. За пътуването бе. Dosti kerdama. Водата къде? Минято на нещо. До тук в кал съм бил да я взема. До тук. Това е истина. Сашо. Да, тук съм. Ела бе, Сашо. Ела да пожелай. Още един Сашо. Адаш? Сашо и неговата съпруга. Те са от престолица, нали? Да. Нека да се снимат, след това ще дадем микрофон. Да се знае. Аз искам да благословя брат ми в името на Исус. Нека Богът ти благослови да си дома ти
Също така да благослови цялата църква, където сме го покрепили в същия момент. Бъди благословен, брат мой. В името на Исус. Жив и здрав Азаш, благословен ти на дома ти. Така, да видим кои са следващите. Батко Асен, ти ли си? И така, Батко Асен и неговото семейство и сватовете на юбиляра. Старите, кажи старшите, Старшите, първите. Здравейте на всички, бъдете благословени. Аз искам да благословя рожденника и моя брат и моя сват и всичко. Искам да го благословя. Нека да бъде благословен в името на Исус. И нека да разчита, нека да уповава единствено само на Бога, защото човека ще го разочарова човек. Само единствено на Бог. Току-що пристигна един от големите приятели на юбиляра, а това е бъдещия дякон на Християнски център Дуйсбург Асен и Дона, фамилия Цветанови. Вижте се от твоите, бе, брат. Аз съм Георгиев, сестра. И аз какво мога да пожела на моя скъп брат Николай? Пожелавам му да празнуваме 100 години рождения ден заедно пак. Амин. С Божията сила и любов. Значи виж, Войчо ми колко е мъдър. Иска неговата 100 годишнина заедно да празнувате. Де факто... Мъдърно. Тук се иска мъдрост. Затова в Откровение казва, който има мъдрост, нека разбере. А който няма, да пита този, който има. Пак е нещо. Да. Минават моите родители. Бог да ги благослови. Честити благословен рожден ден. Бог много те обича. Бог ще изпълни плана си с теб. И аз вярвам и знам, че това, което откри, показа, ти ще служиш, и ще проповядваш, и ще има църква в Кадиево. Ти ще работиш, и ние ще присъстваме всички. Амин. Братчета ми, нека ви пожелавам много здраве, щастие и само напред. Бъди благословен и целият ти дом. Баща ми е такъв оратор в къщи, че не мога да си представите. Но да дадеш микрофон и е много ограничен. Така, скъпи приятели, дейте бързите да си ходите, веселата част и веселовата празника започва след подаръците. Батко Жоро, манекена, всички познайте и кака Зорица. Заповядайте. Благодаря, Алекси. Дякон Мики, честити благословен рожден ден. Аз ти пожелавам само да следваш щастищи и да не забравиш да ме поканиш на следващия си рожден. Амин. Амин. Снимай се, бе, с него се снимай си. Не, още.
Srce tvori i ще скачаш как лъви. До сърце твори, аз ще пея как лъви. Аз ще пея, аз ще пея, аз ще пея как лъви. Аз ще пея, аз ще пея, аз ще пея как лъви. И така, брат ми Митко и Стефан Живка, Бог да ги благослови. Да, може да го благословиш, брат ми. Аз благодаря на Бог, че го познавам. Той е един истински приятел, истински човек. И нека бъде винаги така искрен, истински и да обичам. Така да видим следващите, които ще благословят юбиляра. Сестра Зънка и брат Краси. Краси, Миро, идват ли? Айде. Сега дават своите благословения две семейства. Брат Миро и неговата съпруга. Те са Тим. Тима минава. Добре. Пожелавам ти успех, здраве, все така мъдър. Бог да благослови цялото семейство и да ги радваш. А не сте повтаря. Малкия пак. Кака Руба и София също благославят рожденика. Сестра Аня и пак Фена. Така, Даниел и неговата съпруга. И Асен и неговата съпруга. Така, баб Сали и сестра Живка. На всичките имената ви знам. Ей! Благославям моя брат. Благославям моя брат да присъстваме на 100-годишния юбилей. Внуци, правнуци, да гледат моята сестра заедно. И чакаме с нетърпение Скутаре. Митко от Скутаре. И неговата съпруга.
Брат Мимече и неговото семейство. София, факултета. Денис, Стефани. Къде е жената? Ще видиш вътре. Аз само ви напомних, нали? Айде, сестра ми. Който обича бързо да завършва. Виж как е? Всеки своето. Браво, Сливка. Винаги. Винаги. 100-годишната партия. И така гостите от далечния Шумен. Руслан, нашия брат Руслан, той ми обеща нещо, ще се сети какво. Чакам с нетърпение и така. Така ли? Кажа нещо. Радвам се за това, което моя брат премина и вярвам, че Господ воюва и даде победата в живота му. Наистина знам какво е, защото аз също съм го преминал. И нашата съдба не е завършила. Ние имаме още да служим на Господа. И за това пожелавам му пътя си да извървиш и вярата си да опазиш и един ден да бъдеш в вечността и в присъствието на Господа. И да служиш и да чуеш думите верно и слуго, влез в радостта на Господаря си. Благославям теб и целият ти дом. Нека Бог да те благослови. Сега на братния сен и неговата съпруга Елена, да ги благослови. А сега да посрещнем брат ми Денис и сестра ми Стефани. Ако няма кой друг да мине, сега е момента да мине. Ако искаш да ни... Управителят на християнски център до избор Алекси Георгиев със своята съпруга Никола. От да благослови Алекси.
Искам да пожелая на моя брат да бъде това, което е. Да бъде това, което е, защото той е една много искрена личност и вярвам, че се е научил на много неща. И сега нека неговото свидетелство да говори вместо него. Благославяте в името на Господа Исуса Христа, заедно да извървиме пътя, заедно да работим в нивата за слава на Господа и за наша радост. Моето сърце е радостно днес да съм до Тебе, с Тебе в този важен ден за Теб и за Твоя дом. Благодарим на семейство Георгиеви. Отново семейство Цветанови. Те се пререждат за втори път. И така, едно момченце от Боцедълчевския край, от Балкана, от гората, красивата и чистия въздух, Мартин Карайлиев. Аз ще бъда кратък, макар че не ми се иска да бъда кратък. Аз имам изключителна чест и привилегия да познавам човек като тебе. Само ще кажа, че вярвам, че твоя живот ще се превърне в живо свидетелство и ти пожелавам да живееш като родител. Бог да те благослови, обичам те много. Слика, слика. Ще мича. Да. Сега моя брат Росенчо и неговото семейство ще поднесе своя дар и юбиляр. Дай на Милко. Благословение на това прекрасно семейство, което толкова много липсва. Обичаме го. Брат Алберто! Още един приятел на юбиляра. Гечи. Ани, ще ви покажа към камера да кажете едно поздравче. Така ли? Снимай. Елисей, това са хората, които искат да поздравят юбиляра. Така ли? Да, Бог да ги благослови. Не знам дали ще се чуят.
Господ Бог да благославя. Добре, мерси. Винаги има повече. Късно дойдох. Не е малко. Виж кой иска да те поздрави. Благодаря ви. Един истински брат, който винаги до мен. Благодаря ти. За тебе е славата. Слава на Господа! За някой Танчо, за брат ми Мердин и за всички на хората. Да съм горе в небеса. Исусе, Исусе, с тебе ще съм на небе. Исусе, Исусе, с тебе ще съм на небе. Нямам други богове, освен тебе, Исусе. Нямам други богове, освен тебе, Исусе. Ще те хваля всякога. Ще те хваля всякога.
ти се покланя, небе и земя. Господарю мой, Господарю мой. Bravo.